Make the ground shake. Здравейте, пичове! Аз съм Денко и днес ще покажа как да качите клип в YouTube. Първо обработвате го с програмата, която имате. После го записвате там, където искате. Като може да случай тук. И ето го видеото обработено. Е тук и така трябва да ви. После влизате в каналът ви и цъкате качване. После тук и после цъкате, влизате там, където сте обработили, записали вашето видео. На случай тук и цъкате това тук. Отвори и ви се качва. Може да си го преименувате, описание тук, може да слагате IP тук. Ако ви харесва, дайте палче нагоре, се абонирайте и до скоро!